Тя добре. Има ли звук? За инфо на клип ще свалят котка от дърво с резачка. Абе бе. Само не запалят. Втора част на клипчето. Котка. Само запали резачка. Сега да се бяхме пробвали да умерим. А, не от тук са цели съвсем спокойно. Хвалете резачката, бе. Пушки, балети, лъкове, балети, топка. Тия модерни керами. Фанахме стринката и резачката, заедно с колата долу. Ще са да могат да го огънат, защото иначе се бутаха ченията. Мама, тя ще сливаш ли, няма сливаш. Тия да тази курка, какво направиха? Аре, пала! Темба! Това да не псува тази котка. Това е долу. Това е силно така, ще Ме хората долу. Ме хората долу. Това не е. Още не слиза. Още ли не се знае? Копчено се. Нищо не виждам от С ръката е фан. И аз не виждам, само виждам, че с ръката е фан. Ай. Снимах като беше така ме облече. И аз го видях. Снимах ме гледа как едно. Скъпане на нас, това колко е ясно. Сега долу фокусири да видим някъде ще избяга. Да бе. Не, ти си още да знае някой. Вече долу виж къде е долу. Долу ще не виждам. Не знам. Къде е долу, виж? Добре. Заколете я! No,